Винаги съм се стремял да предлагам жилища, които са далеч от нормата, от общо приетото. И това място, този имот определено е един от тях. Тристайно жилище на последен етаж с страхотни гледки в комплекс Нове Холмс. Накратко, имотът разпределение: дневна с кухненски бокс, родителска спалня с прилежаща баня, отделна просторна спалня, гледаща към вътрешната част на комплекса, втора баня с тоалетна, мокро помещение с естествена вентилация и антре. Нове Холмс предлага успешна комбинация между предимствата на модерната жилищна среда с контролиран достъп и автентичния чар на стария софийски квартал. Контролиран достъп с бариера, видеонаблюдение, денонощна охрана, озеленени алеи за разходка, детски площадки, фонтан и автоматизирани поливни системи.